Здравейте, скъпи зрители на телевизия Дарт. Здравейте в първото издание на предаването на Чаша вино за новия творчески сезон след голямата лятна ваканция за мен. Признавам си, че ми е притеснено за тази наша първа среща. Първо не защото съм загубила рефлекса след дългата лятна ваканция, а защото предстои една много вълнуваща за мен среща с човек, който изключително много ме респектира. Това е личност, която има големи измерения в две различни епохи, а да се постигне това нещо е голямо постижение. Знам също така, че този човек рядко дава интервюта. Имах възможността да прочета едно голямо интервю, което всъщност е направил със себе си в една своя книга. И това е интервю със себе си. Този човек е господин Лазар Причкапов. Ако преди много време някой ми беше казал, че ще седа на една маса на чаша вино с господин Причкапов, нямаше да повярвам. Просто защото наистина така в моите очи винаги сте били наистина една така колосална личност и във времето преди 10 ноември и във времето след 10 ноември. Защото след 10 успяхте да запазите достоинството си, а това никак не е леко. Никак. Здравейте, господин Причкапов. Здравейте. Благодаря ви, че приехте поканата на чаша вино, първото предаване след лятната ваканция, след в новия творчески сезон. Интервю със себе си. Наистина ще ми е много лесно, ако в това интервю сам си задавате въпросите и сам си отговаряте. Много неща бих искала да ви попитам. Първо, тази книга, интервю със себе си, опит за реабилитация на нещо ли е? Или какъв е първия подтик, за да споделите всичко това в тази книга? Тази книга излезе преди около 20 дена. Дали съм мислил да пиша книга, трябва да признаем, не съм имал такова намерение. Чел съм много, но не съм смятал, че ще напиша книга. 25 години минаха от оня ден, в който се разделихме с един исторически етап в развитието на България, дойдоха други времена. Трябва да призная, че не беше лесно през тези 25 години. Имаше много въпроси, на които трябваше да се отговори, но тези въпроси най-напред трябваше да бъдат зададени. Между другото, това не ми е първия опит. Аз имам друга книга, първа книга, която не излезе. И там тя е под заглавие «Моята истина». Отказах се да я издавам, защото там в нея бях вложил много емоции. Трябваше много неща да улегнат, да ги осмисля, да ги огледам, да преценя, да допълня. Но дойде новото време. Наблюдавам всичко това, което става около нас. И не мога да бъда безучастен към нещо, което се руши, което се присвоява, на което съм бил свидетел и съм бил и участник в неговото изграждане. И стигнах до тази книга. Имаше различни варианти за заглавие. Всеки има негова истина. Реших, че по-добре е това заглавие. Интервю със себе си. Сам си задавам въпроси. Стремя се да си отговоря на много от въпросите, на много от тях още не съм си отговорил. Защо, как стана, кой го направи, защо го направи, до кога ще бъде и така нататък, и така нататък. Задачата ми беше да споделя неща, в които лично съм участвал, лично съм видял или лично съм чул. Нищо не съм сложил там, което не знам. Много неща съм и пропуснал, съзнателно. Някои неща съм пропуснал несъзнателно. Хубаво беше да ги има, но това, което съм го написал, това е част от моя живот. Нищо не е преувеличено. Нищо. Казвате, всичко е абсолютната истина. Започвате от
така, първите си години съзнателни от Белица. Преминавате през така, цялата си история като председател на окръжния комитет Благоевград и въобще различните длъжности, които сте взимал. Секретар. Първи секретар. Така, след време, след 10 ноември като кмет на Благоевград, мандат 2002-2007 година. Знам за вас, че сте честен човек, така казват. Честен човек е господин Причкапов. Това е мнение на околните и не съм го чула само от един човек, чула съм го от много хора. Трудно ли е да се запази точно това, честността в тези две различни епохи? Безспорно е трудно. И какво ви костваше на вас специално? Безспорно е много трудно, но изглежда, че е по-лесно днес така, утре по друг начин. Не съм от тези хора и смятам, че се запазих. Има много хора, които са били около мене. Много е лесно политическата еквилибристика, когато е за своето аз, но е трудно, когато трябва да си обективен и да запазиш името си, достойнството си пред хората, това, което си бил пред тях. Аз смятам, че го направих. Не е нужно да говоря повече. Аз и сега се срещам с много хора. Не съм аз този, който трябва да върви с наведена глава в Благоевград. Не съм аз. И си срещам с хората, разговаряме. Ми е много приятно за това, защото запазихме това, което сме си ние. Много измениха. С някой се разминаваме и ще се разминаваме. Аз такива хора не уважавам и не смятам, че трябва да си губим времето с тях. Едно от видимите постижения на вас, лично на вашия екип за Благоевград е новата визия, която има Благоевград. Това беше прословутото посещение на дипломатическия корпус, когато тук бяха големите строежи и наистина бяха така едни времена, в които много легенди се носят тогава, че много неща са откраднати по това време, че много неща са се случили и това са легенди, разказани с времето, нали? Времето на така, да речено, така останава и така ще остане в историята, сигурно, посещението на дипломатическия корпус в Благоевград. Аз съм го казвал и друг път и сега ще го повторя. Ние строихме Благоевград не за дипломатическия корпус. Ние строихме Благоевград заради Благоевград, заради благоевградчани, заради България. Корпусът минава, заминава, идва друг. Това беше една прекрасна възможност, която ние успяхме да оползотворим и да направим един съвременен, модерен европейски град. Сега слушам, нали, кой как дойде да се кандидатира за кмети, не само за кмети, други съветници, ще правят Благоевград модерен, европейски, развит и така нататък град. Ние го направихме европейски град и ние им го дадохме европейски град. Сега те трябва да кажат, съхраниха ли това, което беше направено от техните майки, бащи, брати и сестри, или и какво слагат отгоре ново, какво надграждат. Строителството на Благоевград беше епопея, строителна епопея. Това не се повтаря и пак ще повторя. Благоевград го построиха благоевградчани с помощта на окръга и на институции извън окръга. Сигурно и без мене не е могло, и аз съм участвал, но товара основния, главния, го изнесе гражданите на Благоевград и си направиха един чудесен град. А ние трябваше да поемем отговорността. Да поемете отговорността. Тежки обвинения има за комунистите. Сега всеки казва, комунистите са виновни за всичко. Каквото и да се случва, комунистите са виновни. Как така вие, какво е вашето чувство, когато чуете подобни обвинения? Дори и хора, които едва ли могат да се аргументират с нещо такова, защото има хора, при които определено може би имат лична причина да са засегнати
през онова минало по някакъв начин. Но има хора, които дори без причина зачертват, слагат чертата и казват, комунистите са виновни за всичко. Това е най-лесно и това е така, както го казвате, че комунистите носят отговорност за всичко. Обаче, нека някой да излезе и да каже, ще бъда щастлив и доволен, ако даде дефиниция, що е комунизъм. Защото аз бих могъл да формулирам някои неща. Защото това, което е сега окръга, за окръга говоря, ако трябва и за България, това не е България, не е окръга, това, което бях. И това, което го направихме тук в окръга, направих го. Трудовите хора на окръга го направиха, но го направиха под ръководството на Тръжната партийна организация. А това, дали са комунисти или безпартийни, в случая отговорността носиха комунистите. Ние носихме отговорността. А аз за себе си заявих, че една партия и една идеология за един живот ми стигат. Не мога да кацам в различни, като чиличка, в различни партии. Не. Това е партията, в която аз съм влязал, която съм приет, която съм вярвал. Голяма част от тая партия, тук в окръга, дълго време съм ръководил и знам какво е направено. Сега, тъй като стана дума за Благоевград и за дипломатическия корпус, знаете ли, до нас ни бяха отпуснали 6 милиона лева. 6 милиона лева. В тия 6 милиона лева... Това да кажем, че става въпрос за година 1986-1987. В тия 6 милиона лева можеше само да напръскаме фасадите на, на сградите по булевард в Царов сега. Не в Царов. Това е. А знаете ли, сега вече мога да кажа и съм го казвал, но и сега ще го кажа. Това, което ние вложихме в Благоевград за неговото изграждане над земля и ще почитая и под земля, защото има комуникации под земята, които много малко хора ги знаят. 30 пъти поле. Откъде намерихте средствата? Да, как успяхте? Държава. Има държава. Тази държава. Те ни, ръководството ни повярваха, че ние ще го направим. И държавата беше богата, имаше пари. Сега питат защо, откъде пари? Ми имаше държавата. Сега защо няма? Това е вече въпрос, който трябва да отговарят другите. Да, въпреки че казват защо държавата няма пари, защото комунистите ги изнесоха с куфърчета. Това бяха ето така, е, ето се тиражира. Е, ето е, е да, куфърчета. Говорят, че има куфърчета. Не мога да кажа, не съм участвал, не съм раздавал, не съм и получил. Защото се пуснаха и много други неща и така нататък, но комунистите направиха това, което е. Дали сме имали пропуск, грешка? Безспорно. Безспорно. Трябваше да се ремонтират много неща в България, образно казано. Но не да се разгроми България. Пален разгром. Къде е образование? Къде е здравеопазването? Дух, култура, друго. Икономика, селско. Та ние бехме на нашия окръг, имахме недостиг на работна ръка. Имахме за чудо и приказ селското панство. Ама се работим, къде има безработа. Сега не искам да говоря как е. Сигурно е много добре на някой, некъде им е добре. Ще им завиждаме, че им е много добре. Но ние си знаем това, което направихме. Лазар Причкапов, гост предаването на Чаша вино. Интервю със себе си, новата книга на Лазар Причкапов. Аз имам честа да стоя от другата страна сега в едно интервю на Чаша вино по телевизия Дарц с господин Лазар Причкапов. Идеалист ли сте, господин Причкапов? Трудно е да кажа, че съм идеалист, но не вярвам в неистини. Вярвам в това, което лично виждам, знам, но не вярвам на големите приказки, които винаги, още в самото начало ще разбере човек, че не са подкрепени с реалност, а с пропаганда. Аз съм за истината.
А кои хора са вашите приятели? С кои хора общувате, лесно ли допускате други до себе си? Вижте, аз съм известен, поне така, което съм чул, че съм доста суров човек. Прям съм, определено. Казвам нещата такива, каквито са. Мога и нося да ми се казват истини. Истини. Не заигравам. Не заигравам. Може би ми е една от така слабите страни, че не заигравам. Ако заигравах, нямаше да съм това положение сега и така нататък. Но аз не съжалявам за това нещо. Така че дали съм идеалист, но съм реалист. Реалист съм за това, което трябва да стане и става и участвам в това. Има ли нещо, за което съжалявате? Не ви разбрах въпроса въобще ли в дали... Да, да. Ами да, имам доста неща, за които съжалявам. В много от случаите съм подхождал към хора, доста наивно. Като смятам, че след като аз мисля за един или за някой по един начин, че те мислят като мен. Но съм пропуснал, че в ежедневието, в взаимоотношенията се ползват много пъти на коленките, образно казано. Имал съм много приятели, когато съм бил на власт, но в много случаи слагам кавички. Истинските мои приятели се показаха след 10 ноември, когато огън и жупел, това, което казахте, се сипеше от всякъде. Моите истински приятели останаха малко, безспорно, но останаха най-качествените, най-добрите, най-верните. И аз не мога да им благодаря. Тук за някои от тях става дума и в книгата. С някои от тези хора аз и идейно съм бил различен. Но човешкото ни е обединявало, че ние не сме се раждали с цветово. Един такъв и друг такъв. След това сме се оформили. Но иначе като хора сме били едни и същи. Така че вярвал съм в много хора, но и към много от тях, към някои от тях съм подхождал доста така наивно. Правил съм много добрини, но в много случаите и в тая поговорка направи добро, за да получиш зло. Не съжалявам. Не съжалявам. Това е било живота. Така е било. Важно е, че аз за себе си съм доволен от това как съм действал. Сигурно съм обидил някои хора, безспорно. Сигурно. Не е имало друг начин, но не съм го правил за себе си, съм го правил за общото дело. Да стане, да се направи, да бъде хубаво, да бъде по-богато, да бъде по-красиво. Ето това съм искал. Така, значи това... сърдечно го казвате, да, усещам ви, да, че наистина е било с добри намерения. Голяма смело се иска да се кандидирате за кмет години след това, 2002 година. Защо го направихте? Аз и много, той друг път съм казвал, сега ще го кажа и на вас. Аз се кандидатирах за кмет не за власт. Защото най-неовластения, най-малко власт са кметовете. Те са с много задължения и с малко власт. Властта е на друго място. И те са тия, които се изправят пред избиратели, пред хората. Проблеми, отговор да даде, трябва да умее да го даде. Когато не може да го реши, трябва да го каже, да каже истината на това нещо. Така че аз не се кандидатирах за власт. Аз съм имал огромна власт. От като областен секретар, от Табланица, Ловешко, до Кулата, от Табланица до Сатовча, много власт. Ма наистина ли имахте толкова власт, че всичко зависи от вашия подпис, да, и всичко зависи от каквото кажете, човешки съдби? Може да не е подпис, но като кажеш е първи секретар. Това е. Няма какво да... Това е истината. Но въпросът беше какво казваш, как го казваш. В интерес на хората ли го казваш или против хората? Не помня случай,
да съм съдействал за, на хора, които не се правили добро. Мене са ме клепали толкова жестоко, че не може си представите, че аз на, тук съм го дал в книгата, на 4 години съм командвал взвод за разстрел на хора край Добринище, че по моя заповед са зарити 4-5 души в бетона под сградата на партийния дом и аз съм играл хоро. Чакайте ми, ние сме хора, бе. Кое вие ни правите някакви такива, които въобще човешката памет, човешката мисъл не може да си представи на това нещо. И най-важното е, че те сами си вярваха в това, което беше. Ние сме показали. Аз съм показал кой съм, аз знам кой съм. Знам и съм готов. Готов съм винаги, по всяко време, за това време, което е било и което съм бил, на диспут с факти. И той, който ще говори и ще разсейва, разнася клюки, да си носи съдебна отговорност. И аз ще си носа, ако не съм прав. Също си носа отговорност. Но така не можем. Не можем и непрекъснато кой как дойде на власт да хвърля вината на тези преди. И да почва да руши. Защо трябваше да рушим ние България? България беше построена. Трябваше да рушим надграждите. Покажете, че вие повече знаете от нас. Повече можете от нас. Покажете го на хората. Ние го правим за хората. Съсипахме селското панство. Съсипахме промишленост. Къде е културата? Къде е образованието? Възстановяваме неща. Възстановяваме нашето. Господин Лазар Причкапов, вие поехте инициативата за съграждането на кръста над Благоевград. По ваша инициатива, да кажем така, или хора около вас. Всъщност, така дълго време сте бил сред лидерите и управляващите на една партия, която отричаше вярата и църквата. Как точно след време решихте, че трябва по този начин да... Вижте, аз съм дал точно как стои въпроса с кръста в Благоевград. Трябва да допълня обаче, че нашата идея беше не за кръст, а да се изгради един мемориален комплекс. С всички дейци, революционни, просветни, културни и така нататък дейци на Пиринска, на Вардарска и на Екейска академия. А на върха, отгоре, да се висява православния кръст. Тая идея за тази височина е стара. Книгата аз съм описал. На времето, работно, а и не само работно, беше изготвен проект. И той е паметник, който трябваше да бъде издигнат горе на място, където е сега кръста. Се наричаше Майка България. Имаше готов проект. Този проект още го има и негов автор е архитект професор Иван Фунев. Идеята беше Пиринския край, България, Вардарска Македония, тези неспирни тогава, а и сега още продължаващи спорове по така наречения македонски въпрос. Така че комуниста сътвори нещо. Знаете ли, аз съм мислил дълго време, тук съм дал примери, мои комсомолски работници, които бяхме забранили кръщенки и така нататък. И добре, бабите не могат да раждат, младите ще раждат, те ще правят кръщенки, те са комсомолците, те са членове на комсомолска организация. Тогава настояване на нашето комсомолско ръководство, партийното ръководство на окръга разбра и прие и ние не се занимавахме в негативен план с тези, които го правих. Решихме го този въпрос. И съм имал възможност да гледам, да наблюдавам, да слушам, да чета за някои неща, които стават в Полша и на други държави. Убеден съм в едно. Един народ, оставиш ли го без вяра, той ще загине. Народ без вяра не може.
той няма бъдеще тогава. А и съм, не съм могъл да го кажа. Нали, по ред причини не съм го казал, но един народ, целият народ не може да вярва в марксизма, ленинизма. Той трябва да има и друга вяра. Не може да ги преследваш. И смятам, че... Това е било ваше убеждение да, и тогава? Да. Но съм изпълнявал някои решения, които така добре съм изпълнявал. Нямаше начин. А тук, що се отнася до комплекса, трябва да... този мемориал. Имам лично писмо, аз съм го публикувал в книгата. Това е на една учителка, известна в Благоевград, Надка Васева, покойница. Оттам тръгна идеята и вече по-нататък и с изграждането на този инициативен комитет, ред други неща, моите взаимоотношения с него високо просвещенство, Натанаил, лека му пръс, разбирахме се много добре и се бяхме разбрали, аз да не му пречи и той да не ми пречи, но да вървим заедно в утвърждаването на общия дух. Това беше. Общия дух. Често ли ви се налагало да си слагате лепенки на устата, така не, образно казано? Не, направо ви казвам, не. И сте бил открит човек. Аз и от тогава съм... разбира се, има моменти, в които си знае по-малко. Аз съм израснал с окръга, с неговото развитие. Аз съм от 65-та година започнах работа в Държавния архив. Обикновен архивар, инструктор в окръжния комитет на комсомола, всичките степени съм минал. И между другото, нас не готвеха за ръководство. Готвеха ни на различни места, за да имаме съответната подготовка и компетенции. Сега всеки си ражда кмет, всеки може да се роди министър. Нека, хубаво, ето богата България на кадри. Желаем успех да има. Как минава сега един ваш ден? Какво правите? Кои са основните неща, върху които пишете? Вече видях, излезе книгата. Предполагам, че ще предизвика голям интерес и ще има и от Осанна до Растнего. Да, сигурно. Нали, както... сигурно. Даже закъснях. Даже закъсняха 20 дни вече в ръцете на читателите. Да, все още не сте чули. Та, какво правите? Какво правя? Се занимавате? Ами вижте... През лятото съм с внуците си в Белица. Чета, гледам телевизия, осмислям доста неща, срещам се с приятели. Не оспорвам това, което те оспорват, но си казвам не така, както го мисля. А ако те могат да ме оборят, нека, не възразявам, но... трудно е, когато човек, аз съм динамичен човек и целият ми живот е минал така, една динамика и е трудно, когато трябва да се занимаваш с вестника, да го обръщаш по 5-6 пъти страницата, да търсиш нещо, което не мога да намериш. За съжаление, телевизията не дава на мене, не ми дава това, което искам. Не е това телевизия. Аз не говоря за телевизията преди. Защото и тогава имаше ограничение. Казвам истината. Но сега това, което ми се представя. От сутрин до вечер стрелби. Мари, насилие. Насилие. Младежите, я да видим какво знаят от българската история. Българската история е история, тя е факт. Колкото и да ритаме кълбото на незнанието, че искаме да има незнание, историята е история. Все ще дойде време, тя не се пише сега от управляващите. Както и ние не я писахме. Сега някой правят опит да пише. Но да отричаш всичко, което е направено в този исторически етап и е направено от хората, това е престъпление. Това е престъпление към този род. Не може така. Така че трудно минава един ден, но вече си свикна. Свикна се. Кметството ми беше така, един отдушник, една възможност. Хем да видя много от хората, които познавах отпреди. Имах възможност да ги видя. Чудесно го видях. Да. И второто, да се занимавам с неща, които нещо трябва да правиш. Нещо да се съзидава. Ми пишете, пишете господин Пичкапов. Не. Това беше. Което беше, беше. Това, което беше, беше. Аз имам, вижте кога, аз имам
един сборник, то не е сборник, то е сборник с теми. И съм го наименувал работна. Така ги видях. Имам една слабост, че където отида си вода бележки. Много от нещата, ако не ги бях записвал. Да, защото имаме беше... много конкретика и... Достатъчно е, достатъчно да имам само да се припомня факта. А това, което ви казвам, така ги видях, не е работено по него. Това са ръководители, които са били около мене, от които съм се учил, и ръководители над мене, на които съм присъствал някъде на някои тия мероприятия и съм обелязвал невероятни неща са. Това ще е любопитно да се видим от останалите? Това ще остане, сигурно обмислям да предам, имам богат архив, да го предам в окръжния държавен архив. Той си остава уж мой, вече не е мой, но по-добре там да може да се ползва, които желая, отколкото аз да го държа между, в папките между кориците. Така че... Не знам, хубаво ще бъде, ако осветлите всичко това, за което говорите, защото наистина имате какво да споделите с хората. Ако по някакъв начин разговор на чаша вино би разнообразил деня ви и би ви дал така повече позитивизъм, ами ще прибавим и ние една бутилка от телевизия Darts с благодарност за участието в предаването на чаша вино. Да го изпиете да, с приятели или с семейството. Благодаря ви. И ще си задаваме и бъдещи въпроси и сами ще си отговаряме. Трябва да стигнем до истината, макар че истината, колкото и да говоря, че има много истини, истината е една. Знаете ли коя е истината? Едната истина. Коя? Истинската. Истинската истина. Да. Истинската истина. Тя има много лица. Едно е истинското лице. Най-истина. Така че, дай Боже да сме живи и здрави. Да го познаем. Да. Интервю със себе си, поводът, за да направя интервю с Лазар Причкапов. Предаването на чаша вино по телевизия Darts.